Фактите говорят. Смятате ли, че ромите не са интегрирани и променени? Нека да ви покажа една друга страна на ромската общност. Ще обърна лошата ви представа за нас. Нека се върнем назад във времето, преди около 20 години. Здравейте! Казвам се Жечка Евлогиева Седова. До кой клас сте учили? Четвърти недовършен. Поради какви причини спряхте образованието си? Поради финансови затруднения. Но не се отказвам, защото искам да осигуря добро бъдеще на децата ми. Ромите вече са интегрирани и променени в образователната сфера. Аз съм синът на Жечка Евлогиева Асенова и в момента посещавам училище и съм 11 клас. Бъда шофьор и абитуриент. Това е разликата, която искам всички да видят и разберат. Ако все още не съм ви убедил, че има интеграция в моята общност, сега ще ви представя госпожа Златна Торлева, която е учителка по английски и преподава гимназиален етап. Тъй като сте учителка от доста време насам, бих искал да го попитам какъв е вашият опит с ромите и какво мислите за тяхната интеграция? Имам удоволствието да преподавам английски език на природно интелигентни ученици, културни, възпитани и толерантни. 99% от Б паралелките са ученици от ромски произход. Заедно с тях посрещаме изгрева в първата смяна. Заедно с тях изпращаме залеза във втората смяна. Знаещи, можещи, креативни, иновативни. Убедена съм, че вратите на много университети ще бъдат отворени за теб и учениците от Б-паралелките. Сега ще ви представя господин Ченгиз Шабан, който е учител по икономика, паралелка, посредник в малки и среден бизнес. Тъй като сте учител отскоро, какво мислите за ромската интеграция в училището? За ромската интеграция има какво да се говори, защото се наблюдава в национален мащаб много неправителствени организации, които работят именно за тази дейност. И ако трябва да сравним вашето време с времето, през което ние сме били ученици, има голяма разлика. Тогава учениците отпадаха от ред причини. Било то заради ранната женитба, финансовото затруднение на семействата и поради ред други причини учениците отпадаха от образованието. Но сега вече е факт интеграцията и се наблюдава, че в нашето училище над 90% от учениците от ромския произход завършват си своето образование и продължават да учат висше образование. За тебе също има какво да кажем. Ти си един примерен ученик, който активно участва в училищни мероприятия, в национални състезания. Надявам се да продължиш в същия дух, да се реализираш и да успееш в живота. Чухте хора, които говорят от първо лице за ромската интеграция. Надявам се, съм променил мнението ви за нас.